Какво става, хора? Добро утро! Аз съм Лил Тапи и от доста време не сме снимали влог в този канал. Затова е така реших тази сутрин, докато си обработвам видеото, което днес ще видите на лаптопа. Бях някакво на защо просто не снимам един влог? От доста време не съм снимал влогове, доста хора в комьюнити постовете и в Instagram питат кога за Бога ще има отново влог. Затова днес реших да ви покажа с Вики какво правим цял ден. Впрочем, да. Нацепил съм се доста, отслабнал съм с около 10 кг и днес ще ви покажа какво закусвам почти всяка сутрин и може би какво правя в фитнеса, тъй като с Вики ще ходим на фитнес след малко. Днес имам горна част, имам гръб и гърди, вчера правих гърди, днес имам повече гръб и малко гърди, утре би трябвало да имам крака с дедлифтове и прочее. И може би супер много хора, така ми казват в Instagram, питат постоянно как тренираш, как отслабна и прочее, ще ви покажа. Но сега искам да започнем с това да ви покажа какво ям всяка сутрин. Всъщност, почти всяка сутрин си правя шейкове, протеинови шейкове, поради факта, че протеиновите шейкове много ми помогнаха с това да отслабна, защото по принцип, когато ям сутрин, ям супер много калории. Започнах да се наяждам с храни, които имам по-малко калории. Тук използвам протеините на Single Cell. Още миналата година използвах протеини на Single Cell, но не работех с тях, просто използвах техни протеини. Тази година с Вики сме супер благодарни, че Single Cell всъщност ни потърсиха да работим заедно, така че хора, ако вие чуете откъде вземате протеини, може да използвате код DV10 да подкрепите мен и Виктория, като взимате протеини от Single Cell. И сега ще ви покажа една много яка рецепта за протеинов шейк с ягода. Тук в момента, защо с ягода? Защото просто ми е любимия вкус. Имам протеини с банани, с какао. Банани и какаото са малко странни. В смисъл, че какаото няма вкус на шоколад, имам вкус на какао. В смисъл, на какао. Това какао, което можеш да сложиш върху тирамису, малко е странно, много е специфично, но изобщо не е лошо, но просто на мене... Аз обичам сладки неща, любимият ми е ягода. И... Нека се втурнем към любимият ми протеинов шейк. Шейкът, който аз си правя е с протеина, който е от ягода, с 200 мл мляко, както и един банан. Нали? Повечето хора слагат по половин банан. Аз просто им чу, че с половин банан няма да се наям достатъчно с този шейк, затова винаги слагам по един банан и ми е доста вкусно. Аз просто също много обичам банан. Аз съм от хората, които просто много обичат да ядат въглехидрати. Аз не обичам толкова много мазно, колкото обичам въглехидрати. В смисъл, дайте ми кифлички, вафли, по цял ден мога да ям вафли, несквик и прочее. Много ми е трудно. Аз съм от тези хора, които просто много обичат въглехидрати. Затова повече банани е по-добре за мен, защото иначе няма да се чувствам наяден. Имам чувство, че не си истински ютубър, освен ако не използваш най-хубавите ти чаши за всяко видео някога. В смисъл, повярвайте ми, никога не бих си го направил в тази чаша, освен ако не снимам ютуб, но и знаете, поне съм истински с вас. Значи, това, което ми харесва на протеините на Single Cell е, че използват истински плодове за тяхните протеини. В смисъл, че тяхните протеини, които са с плодове, използват сушени плодове, а не подсладители. Това ги прави био, те са биопротеини, но не са отвратителни като всеки друг биопротеин някога, който съществува. Буквално съм пил 2 или 3 биопротеини, всичките имат вкус на пластмаса, наистина. Буквално има вкус на пластмаса. Това нещо има вкус на ягода. В смисъл, ако вземете една ягода и изядете сушена ягода, това има вкус на абсолютно същото нещо. Сега, примерно, бананът има абсолютно същия вкус на банан, на сушен банан. Аз обаче мразя сушени банани, Виктория пък много харесва. И затова тя много харесва протеините с банан. Аз просто предпочитам тези с ягода. Добро утро, хора! Аз се успах само с 30 минути. С 30 минути? Не, вчера се разбрахме да станем в 7. Добре, с час и 30 минути. Вики ме помоли за 8. Аз в 8 тръгна да я събуждам и изведнъж тя ми каза на сън още 15 минути. Аз не го помня това. Събудих в 8.15 и познайте. Излязохме от вкъщи в 9 за фитнес. Но няма значение поради факта, че днеска имаме бойната задача в фитнеса Вики да направи спортни снимка за мене за Single Cell от протеините, защото отскоро работим с тях, както ви казах по-рано във влога. И разбира се, трябва Инстаграма да заприлича на нещо. Аз нямам нищо спортно в моя Инстаграм. Имам само дрехи, брат. Като кифа съм. Само че мъжка кифа. Круасан. Ти имаш само себе си. Значи той като ме кара да го снимам, примерно аз обичам да има природа, да има някаква хубава сграда. Обича да е фейк. Той... Да, за него природата е фейк. Не е фейк, но... Това е inside joke, да. Но... като цяло аз обичам, нали, да има и нещо друго, освен мен, на фокус на снимката. А той обича просто, ако мога да му снимам порите, супер, би било чудно. Да, също така забравяй да кажеш, че заради мен пропускаме спа днес.
Да, ние по принцип ходим на спа след фитнес. Не всеки път, но повечето почти всеки път, да. И заради неговото успиване, не само няма да снимаме YouTube видео днес, няма да ходим и на спа. Няма да снимаме YouTube видео, защото вижте ми косата. Днес съм на фризьор и предпочитам да го снимаме утре, когато съм вече с хубава коса. Така ли е, че днес снимаме влог, снимаме едно видео за моя канал, което също ще бъде с гадни корени, така че ако искате да ви гледате гадните корени, просто отидете да ги гледате. Да, не си да ми гледат гадите корени. Гадите корени. Така, днес трябва да правим снимки. Това е първият ни фитнес влог, by the way. Общ фитнес влог. Ще снимам как клякаш. Това е фитнес влог ли? Не, не знам дали е фитнес влог или не е фитнес влог, но определено ще снимам гъза за тъмнел. То пък един гъз. Моите 42 кг, може да го представите просто. Парно сме живи и здрави. Anyway, хор, днеска, както казах, Вики също ще тренираме. Горна част. Тя ще тренира горна част, колкото аз тренирам горна част. Да прави бицепси и гръб. Да, чакай, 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 мога да си покажа. Малкото мускулче. Вече се заформил малко. Да, бе. Много яко. Дайде, ще видим фитнеса. Програма тренирам. Тренирам по програмата на Станислав от Aesthetic by Science от няколко месеца. Смисъл, той ми даде програма януари месец, обаче януари месец аз тренирам да тренирам, занимавах се супер много неща и нямаше възможност да тренирам изобщо по начин, по който трябваше да тренирам. И от когато започна да тренирам по програмата на Aesthetic by Science, мега много гейн. Смисъл, че аз бях 103 кг преди няколко месеца, аз съм 93 кг, останах за 10 кг, което е вау. Смисъл, че това нещо беше корем, не е особено, нали, толкова впечатляващо още, обаче making some gains. И половината седмица тренирам по неговата програма, отделно ходя още два пъти в друг фитнес, не в пулс, да тренирам с един друг пичак, който ме тренирам по неговия начин. Така че комбинирам два вида тренировки. Като тренирам с един мой приятел, той тренира супер интензивно, много повторения, ниски килограми, а по програмата на Станислав винаги е harder than the last time. Няма да ви споделям сега програмата на Aesthetic by Science, тъй като все пак тя се заплаща, но може да видите от техните YouTube канали супер много информация за техните програми или да си я закупите оттам. Значи днеска ще тренираме и ще ви покажа някои, мисля, че покажа упражнения, които аз правя за днешния ден, обаче всеки ден те са различни, така че ще видим какво ще правим. Беби, ти днеска какво мислиш да правиш? Или чакаш аз да ти кажа? Точно така, гръб и гърдички. Започваме с разгравките, така че... Така, първото упражнение, което има днес, да направим е Single Arm Dumbbell Row, което миналия път съм го правил с 15 кг, 4 серии по 8, значи, за да може да сме harder than the last time, както така, днес трябва да го правя с 17,5 кг, пак 4 серии и 8 повторения. Нека видим дали ще успеем. Остатък имам още две след тази. Мислиш ли, че ще бъде доста по-тежко от 15-ките, но 17-ки е доста окей. Okay. Искам да направя един важен дисклеймър, едно важно отбелязване, че аз не претендирам, че съм разбирач във фитнеса, че съм фитнес гуру, не съм абсолютно никакъв, освен просто един артист, който му снимаше влог от фитнеса. Програмите, които следвам, не съм си ги измислил аз, те са на други хора, така че силно препоръчвам да гледате фитнес ютуберите в България за повече по-подробна информация за неща, как се правят са. Всичко, нали, как се прави правилно. Това, което пък мога да кажа, че от 16 годишен тренирам,
за себе си имам доста голям прогрес. Нали? Имал съм и доста много големи надебелявания заради депресии. Бях качил до 103 кг, както знаете, аз съм 93. И се опитам да смъкна под 90. Сега дали ще успея, нямам никаква идея. Имам бахти белите зъби днеска. Нали знаете, голова смала за избелване на зъби. Линка долу в описанието. А сега ще довърша серията и после продължавам на следващото упражнение. Така ще довърша в следващите две серии. Сега преди да продължа с... имам след това рамен на преса. Искам да ви покажа горе-долу как си записвам всичките упражнения и такива работи. Това е четвърта седмица, в която тренирам по програмата отново на Станислав. И примерно първата седмица това упражнение го правих с 10 кг. Сега съм на 17,5 кг. Горе-долу с всяка една седмица повдигам килограмите си, докато не си достигна стария макс. Мисля, че нали, не тренирам за първи път. Правил съм с много по-високи килограми. Идеята е бавно да си повишавам килограмите. Или поне това съм чел в YouTube, гледал в YouTube, чел в стати такива работи. Защото няма смисъл да стигам едно плато, което не мога да прогресирам. По-добре е да прогресирате с малко всеки път, отколкото просто да не прогресирате изобщо. Поне така смятам и половината YouTube общество и нали, фитнес индустрия. Така изглежда абсолютно всичко. Тук си записвам всяка седмица. Мисъл, тук имам... Това за всяко нещо е килограми повторения. Смисъл, че тук не знам какво съм цъкнал 3, това трябва да е 30 по-скоро. Примерно, това упражнение съм го правил 30 кг, 4 серии по 10, 60 кг, 3 серии по 6 и прочее. И така си отбелязвам абсолютно всичко. И днеска ми е ето тук, трябва да правя винаги повече от миналия път. Беби, при тебе как върви? Дошла една серия тук. Да, тя прави това дърпане, което и аз го имам малко по-късно днес. Май го имам, не съм сигурен дали днеска го имам. Прави го с колко килограма? С 15. Да. Преди няколко... Искам само ви кажа, че тя започна с 5, така че това е огромен прогрес. Много се радвам за бебито. Ей! Следващото упражнение, което имаме е overhead press, което е с 40 кг. Миналия път на можах да си направя 4 серии по 8. Правих 3 серии по 8 и 1 5. Така че няма да прогресирам с килограмите, просто правя пак с 40, докато направя 4 серии по 8. Това беше първата ми серия, обаче ми пара батерията на камерата и трябва да я зареда. Не съм сигурен дали ще мога да снимам и другите ми упражнения, ще опитам до края на тренировката поне да снимам едно-две други упражнения. Коментарите ми изключени, но както винаги питам в моят комьюнити пост дали са ви харесали видеята, така че след като гледат това видео, вероятно вече ще съм пуснал запитване в комьюнити поста ми или в Instagram дали ви харесват фитнес влоговете. Не мисля, че имам планове да снимам много фитнес влогове, обаче ако ви се хареса на вас удоволствие, просто бих ви взимал с мене в фитнес, защото ние трябва да тренираме. Отивам да зареждам камерата и продължавам си правя тренировките. Докато камерата се зарежда, ще аз имам правих всичките упражнения за гръб и за гърди. Така ли? Да. Докато беби сега си привършва нейните за трицепс и има бицепс заедно с мене. Аз имам две упражнения за бицепс, както и тя. Но тя има да си довърши само упражнението за трицепс. Ише. Не моля? Бебито помоли да не е ясно, имам да си прави упражнението за трицепс, тъй като е хвана срам. Но това няма абсолютно никакви проблеми. В момента си правим нашите две упражнения за бицепс с... Аз съм идиот. С дъмбели и грифости. Точно така. Сега, представете си, че фитнес влога беше завършен от фитнеса, обаче с Вики ни излезе една много успешна работа, свързана с един наш бъдещ партньор и трябваше да тръгнем възможно най-бързо, затова не снимам последните си упражнения, тъй като имаме работа. Отново се надявам YouTube да не ми копи страйк на това видео заради цялата музика в моловете, надявам се някакси. Ще го направи ли? Да. Ох, страхотно. В фитнеса имаше музика. Да, и в фитнеса имаше музика. Така че да, сега отиваме да хапнеме. Така ли, аз да хапна нещо. И имаме супер много работа. Вероятно ще завърша този влог в къщи. Аз няма ли да хапна? Еми, а ти още не си закусвала, да? Да, закусвам след фитнес, не обичам преди. Да, тя не знам как така го прави, но не закусва преди фитнес. Чувствам се много енергично, когато съм нали, на гладно.
Реално аз си хапвам по-късно вечер, може би това е причината. Ти да. Аз сутрин преди да закусвам нямам абсолютно никаква сила и вечер, в нощно време не вечерям толкова късно, докато тя си похапва late night снакове. Внимание. Обаче аз трябва да качвам килограми, разбираш, ти пък сваляш, трябва да следиш гордо кога хапваш, но по принцип от малка аз си паствам още преди да знам какво е това нещо, в смисъл като се събудя и мога да не закусвам 4-5 часа и след това закусвам, нали, започвам да се храня и пак не е до толкова късно чак, в смисъл не си представите, че си вечерям по нощите, ама примерно вечеря в 8, за мен е късно, защото примерно моите родители вечерят в 5 или 6 всеки ден, така че да. Да, разбирам. Аз пък като се събуда рано сутрин, първото нещо, което да направя е да ям. Аз много обичам да ям, вие ме познавате. Да, много смешно сутрин като е гладен, защото буквално става и първото нещо, да... Айде да ядем неща, айде да си направим някаква закуска. Ама някакво отивам на туалетна, се умия си зъби, ръце там всичко. И второто нещо веднага е ар да ям. Да, аз съм си такъв, обичам да ям. Вече сме си вкъщи, светлината е 10 пъти по-хубава. Така. Никога не съм снимал при живота си фитнес влог. Леко съм притеснен да видя дали ще ви хареса. И като цяло, тъй като не съм снимал влогове от супер много време, не съм сигурен как изобщо това ще се получи, как ще го преработя или дали изобщо изглеждало добре. Бебито казва да не се притеснявам. Ехо. Да. Също така не ми обръща никакво внимание. Но вие, моля ви кажете дали влога ви е харесал, дали искате още в... Аз мога ли да се оплача на влог? Да. На хората имах най-ужасната тренировка, не знам защо, може би просто не спия хубаво. Да, дори ми забрани да я снимам няколко пъти, защото много и се спи. А, не, това беше, защото правих много упражнения и не знаех как го правя, дали го правя правилно и да не ми гледате глупостите. Виж как се разхвърлива и ти гледат кочи на този зад. Изобщо не ми пука, това е къща, не е офис. Мъжка миризма. Абонирайте се за канала ми, абонирайте се за нейния. Харесайте това видео и ще се видим. Скоро.